Вие сте с политиката на прицел. Вижте темите до края на предаването. Победа на неолиберализма и лявото в България. Говори Теодор Димокенчев, авторов консерватор. Добър ден на господин Димокенчев. Здравей. Това е снимка, профилна снимка на адвокат Хаджигенов, неговия фейсбук. Той подкрепя прайда, гей парада, ЛГБТ движенията и така нататък. Човека вече е част от оформящо се управляващо мнозинство в парламента. Там са ДПС, които са за Истанбулска конвенция, Демократична България, които подкрепят Истанбулската конвенция, включително винаги са правили декларации в подкрепа на гей парада и така нататък. И преди да започнем нашия разговор, предлагам да чуем така едни очертани политики от господин Хаджигенов през годините, които той е отстоявал. И в крайна сметка да говорим за това, защо либерализма, неолиберализма победи. Да видим господин Хаджигенов. Конституционният съд, който допреди последния мандат на ГЕРБ, който изтича всеки момент, беше един абсолютно безмислен съд, който гледа 3 дела в годината, 5 ако има избори. Тоест, нали, какъв е смисъл този конституционен съд? Откакто са ГЕРБ на власт, те изпълняват политически поръчки. Това е видно от последните им решения. Особено е видно. Решението за Истанбулската конвенция беше отвратително. Със сигурност, може би, тук 100% ще стане скандал, бих дефинирал по-добре брак. Защото все пак сме 2018 година. Не 818. И тя вече почти свършва. Така че бих дефинирал по-добре и по-правилно, така че да не се нарушават правата на хората, защото има различни хора. И така, и всъщност много неща. Ако трябва да съм честен, може би трябва да напишем изцяло нова конституция. И има такива вече инициативи за нова конституция. Как се получи така, че в крайна сметка няколко либерални партии вкараха много депутати, а пък такива ясно консервативни формации нямат представителство. В уж консервативното българско общество. Закономерно е да влязат либерални партии. Ти много добре отбелязваш, че са няколко. Тъй като те реално не бяха добре представени до сега. Защо влязоха? Защото все пак има умора от управлението на Борисов. Умора от кризата, което вследствие от това съответно се искаше смяна на системата, така да се каже. И всъщност много фактори се струпаха така, че да дадат тласък на точно тези либерални формации. Но все пак е нормално, ако следваме или някакво развитие като на Запад в България, с може би десетилетия-две назад. Нормално е да има модерна градска левица в парламент. И аз от много години вече повтарям, че Демократична България най-вече както се очерта. Това е една модерна либерална партия, ляво-либерална, от градски тип. Най-вече София, по-големите градове, определени прослойки, така по-заможни подкрепят и по-млади. Съвсем нормално е така партия да влезе в парламент. Така се получи обаче, че ние имаме и втора така партия. Това е на Майя Манолова, която също е лява партия. С този човек, който показахме и някои други интересни субекти. Имаме две формации, които открито подкрепят ЛГБТ. Имаме ДПС, които мисля, че не се изказват по тази тема, но както каза Истанбулската... Подкрепят тези теми, подкрепят в Европарламента. Да, в Европарламента подкрепят. В България си мълчат, може би заради това, че електоратът им също е сравнително консервативен. Те си знаят в общи линии. Но така се получи заради умората от Борисов, заради умората от кризата, заради умората от речта върху бизнеса, който някои представители на ГЕРБ и в някои региони е особено силно изразен. Всъщност нормално беше да има някакъв наказателен вод. Но нека да не забравяме, че все пак една четвърта от гласовете, въпреки всичко, лизе ГЕРБ. Добре. Което за мен е доста голямо постижение. Изпадането на патриотичните формации за мен се дължи най-вече на това, че те отново се разделиха. Има един горен таван на така наречения патриотичен вод.
който няма как да бъде минат и за мен единственият начин да, да се получи достатъчно гласове от тези формации е да са обединени. Между другото, аналогично и при ляво-либералите градските. Когато те са разделени, не влизат. Когато са обединени, взимат 10%. Разбрах аргументите ви, но ето сега да поразсъждаваме. Също си говорим на ти. Хубаво, аз съм съгласен с аргументите ти. Да, ВМРО реши да се яви самостоятелно. Не биваше, защото според много социолози двете партии щяха да са заедно в парламента. Но ако сме консервативно общество, за каквото твърдяхме, че сме, нямаше да има никакъв проблем да влязат ВМРО отделно, НФСБ отделно или някоя друга консервативна партия. Или пък нещо ново да излезе консервативно и да влезе в парламента. Защо не се получи така? Доколко сме наистина консервативно общество? Затова какъв, искам да говоря. Какъв е процента, да кажем, на фактическите съжителства без брак? Това е консервативно ли? Или ние може да си говорим, че българите са консервативно общество, но по, нали, един от най-важните въпроси за семейство, да кажем, най-бързо или там една от най-бързо умиращите нации, потресаващо ниска раждаемост, включително и в турското малцинство. Той е повсеместно ниска раждаемостта. Те също са консервативни. Да, те също се водят консервативни, но нали, има очевидно някакви фактори, които водят до това просто хората да не правят деца. Фактическото съжителство, както казах. Тоест по този... Ако гледаме фактите, реално какво правят хората, а не какво си мислят, защото всеки българин ще каже, че семейството е най-важното или повечето българи, но колко е важно наистина? Добре, тогава да поизчистим кое е точно по-консервативното. Може би смятам, че повечето хора не харесват тези нови идеали, идеологии като ЛГБТ и Истанбулска конвенция, нали, която ги налага. Повечето хора се обявяват, че са против това нещо. Но в същото време вкарват партии, които са за това нещо, имат възможност дори да променят конституцията в тази посока, защото пък има такъв народ, то още не говорят какво е мнението им по тези теми. Да. Сега нека да не надвишаваме тяхната сила. Те имат колко общо? 15%, двете леви формации, ляво-либералните формации в парламента. Нормално е в демократично общество някакъв такъв процент от господавателите да подкрепят тези идеи. Или в както сме сега. Имат едно ДПС, което за тези неща биха ги подкрепили според мен. Трябва да видим, но все пак, ако гледаме чисто процентно, значи повечето хора гласуват за формации, които не подкрепят такива политики. Ако приемем, че ИТАНА, според мен, те по-скоро биха били против. ГЕРБ, съответно ВМРО, или дори тези, които не са влязли в парламент. Въпросът е и чисто политически. Може формациите, които подкрепят ЛГБТ, да нямат чисто електорално толкова голяма сила, но да имат диспропорционално влияние в приемането на тези политики. Както, да кажем, ДПС има диспропорционално влияние заради, нали, редица фактори. Аз не съм сигурен, че всъщност голяма част от тези неща реално се решават в България. И каква част се правят под натиск отвън. Истанбулската конвенция сигурно беше под натиск отвън. Или може би по някаква инерция да ратифицираме всякакви такива международни документи. Но Истанбулската конвенция спря най-вече Конституционния съд. Българската конституция да. Спря. Нали, имаше... И решението на КС беше правилно, макар че там имаше доста особени мнения и интересно като цяло решението. Въпросът е, че тя не беше спряна заради това, че прено се говори за гей бракове. Тя беше спряна, най-вече поне публичният аргумент беше заради въвеждането на понятието джендър, което беше изключително целенасочено, неясно формулирано в конвенцията, точно за да може да се тълкува все по-разширително и да навлязат всички тези извращения от Запад с 80-те джендъра и така нататък. И всъщност това вече за мен е здравия разум на българина, който много добре знае, че това са изключително измислени неща, които се ползват за единствено и само за политически цели. Добре, само че казваш, в
крайна сметка тези неща не се решават толкова у нас, колкото отвън. Тоест, възможно ли да станат реалност след един по-сериозен натиск? Да, имаме и доклад. Особено без патриотичните формации, които са най-ярко против тези неща в парламента. Както знаем, ГЕРБ по-скоро е центристка партия, която лавира за да дипломатично между всички партньори. Опитват се да го играят реал политик, да кажем. И всъщност при определени условия, ако се стъкат, като нищо можем да видим и тези неща да влязат в България. Даже е изключително учудващо, че точно България всъщност е такава контра на нещо като Истанбулската конвенция. Между другото, за критиките срещу това спиране, част от тях от ляво, които идваха, бяха, че едва ли не патриотите много обичат да си бият жените и затова не искат да въведат тези неща. В момента, в който Конституционният съд каза не на конвенцията, ГЕРБ започнаха да правят всички промени от конвенцията в нашето си законодателство, просто в съответните закони. Тоест, изключително излишно беше да се въвежда този термин джендър, ако целта ти е да предотвратиш домашното насилие. Да не говорим, че и сега си има закони, но окей, може да се доразвият някои неща, може да се дадат повече средства да се противостои, но понятието джендър нямаше нищо общо с функционално с тези неща. Те това не можеха да описат. Защо не променим просто законите, ако има пропуски, за да бъдат българските жени по-защитени? Ми трябва да променяме и понятието за пол. То дори да не е за жените. Нека да приемам, че наистина и мъжете понякога са жертви на домашно насилие. Да, има го факта. Но отново, джендър няма нужда да се въвежда като термин. Да, добре. Значи, всъщност, според теб, патриотичните формации няма как да влязат, ако не са обединени. Защото аз мислях тези дни, наистина, за добро или лошо, вече това поле е като това на либералите. Няма кой да го оглави сам, да стане сам юнак на коня. Ами вижте, на колко партии е разпръснат патриотичния вод? ВМРО, НФСБ, АТАКА, колкото и да се свиха. Възраждане бих казал, че обрало от този вод доста. Слави Трифонов, според мен, обра доста от този вод. Кога нямаш Слави Трифонов, можеше и да вляза две МРО самостоятелно. Тоест, както ти каза, няма кой да го оглави или нещо в самия начин на мислене на тези хора ги кара да подкрепят най-разнообразни лидери. И всъщност това е извода, че единствено обединени могат да влязат. Има и предвид, че има ли смисъл ВМРО да влиза в парламент самостоятелно с 10 депутати? Какво влияние ще има? Факт е, да. Така че дори да може с 4-5% да влезе една единствена формация, не е ли по-добре да се обединят и да вземат 10%? Същото е и при ляво-либералите, както казах. Да, те го правят така, за да могат да са някакъв инструмент за натиск. Абсолютно, да. Иначе се губи смисъл. Всъщност това си е чисто реализъм в политиката. Просто за да имаш истинско влияние, трябва да се стремиш да максимизираш вота. Дори Майя Манолова, която се коалира с тези от протестите субекти, това беше изключително добър ход от нейна страна, защото обра част от протестния вод за не лоша бройка гласове. Тя си има самостоятелно хора, които я харесват и гласуват за нея. Тоест, може вътре да има някакви търкания в тази мини-коалиция на Изправи се мутри вън, но все пак те взеха стабилен брой гласове. В парламент са, имат сега влияние и това е реалността. А харесва ли те картинката от първите дни на парламент? Има различни мнения. Мен много ми казват, харесва. Не ми харесва, други казват, той харесва ми. На мен много ми харесва, че парламента сръбския се нарича скупщина. И тук е малко и при нас така. Скупщината, циркове, караници, но това е мястото за караниците. Не е на улиците. Така е. Тези... От друга страна, за какво се карате въпрос? Се чудим всички, нали? Ами аз си го обяснявам последния начин. Последните 4 години, даже и преди това, всъщност ГЕРБ е на власт. Голяма част от тези, които сега в парламентите нямат или нямат опит парламентарен, или последните доста години са били извън парламент.
те сега имат нужда да изразходват тази енергия, която са насъбирали. И всъщност, ако успее да се закрепи някакво правителство и някакво горе-долу стабилно мнозинство, според мен ще оттихнат тези неща. Сега още има инерцията на това да се разправяме с ГЕРБ. ГЕРБ е силно демонизирана в момента. Или до някъде справо, разбира се, тъй като 10 години Борисов е на власт почти. Но за мен, нека да им дадем малко време и да видим дали ще се охладят страстите, защото това е по-скоро от инерцията на протестите, на това надъхване по изборите и на уфорията от това, че много хора, които не са помирисвали скоро власт или изобщо, всъщност имат вече реална тежест. Скоро е, да, хубаво уточнение, защото повечето хора там сега не са нови лица в политиката. Да, абсолютно. Тяна Дончева не е нова, Майя Манолова не е нова, Христо Иванов не е нов. Господин Трифонов също не е нов, защото подкрепяше по един или друг начин господин Борисов, после подкрепяше Майя Манолова, Меглена Кунева и така нататък. Винаги участвала активно в политиката. Да кажем, Майя Манолова си ходеше в телевизията на Слави Трифонов постоянно. Аз дори съм я засичал там в гримьорната. Всъщност, аз имах едно предвиждане, че коалиция, дори да не е явна, ще има между Слави и Демократична България и Майя Манолова. Те също преди изборите си казаха, че нали, да, къде е директно, къде е индиректно. Тоест, те трябва да видят сега, могат ли да направят реално управление чрез външна подкрепа, защото на трите формации общо не им стига да се стават самостоятелно. А тези практики, които с това да завършим, опитват се сега да вкарат някои практики от Америка, специално гласуване по пощата, защото електронно гласуване няма никъде, доколкото знам. Ние ще сме, може би, единствени. И не случайно. Но тези неща, които заявиха, са единствените политики, които реално развиват в момента, са промени в изборното законодателство. Как ви се струват? Ами те, според мен, си мислят, че това ще им донесе някаква полза или негатив за ГЕРБ, съответно. Но имайте предвид, че последните сметки, които бяха, ако се въведе мажоритарен вод, е, че всъщност ГЕРБ ще обере много повече места. Според мен това е част от причината Слави, формацията на Слави Трифонов да не иска сега да въвежда мажоритарен вод. Тъй като те знаят, че може би няма всъщност да е в тяхна полза. Да, има ги графиките, но то винаги е било така. Еквивалентно е за гласуването по пощата. Демократична България продължава да си мислят, че това ще е в полза за тях. Или, примерно, че ще намали влиянието на формации, които разчитат на ниската избирателна активност като ДПС. Затова го въвеждат. Те мислят, че ще имат политическа изгода. Не, че на някой толкова много му дреме, че дали ще гласуваш по пощата или не. Те си мислиха, че и гласовете от чужбина ще спечели Демократична България, накрая да, ги спечели Слави Трифонов. Да, всъщност Слави Лизе, но да кажем, че в тяхната гласна или негласна коалиция все пак е плюс за широката формация, това, че гласовете от чужбина са за тях. И най-вероятно ДПС ще спечели от премахването, не със сигурност от премахването на ограничението на секциите, ДПС ще спечели, не знам, що смисля, ДПС са някакви, които... Да, но интересно дали всъщност те не се готвят също за предсрочни скорошни избори и за това приоритета им е да вкарат промени в изборния кодекс, защото всичките протести и всичките обвинения към миналото правителство за корупция и така нататък, някакси приоритет в първата седмица да ти е да вкараш промени в изборния кодекс, малко странно ми е. Аз очаквах да ги разследват така, да назначат правителство, което да разследва предишното, да ги удари, да ги съсипе, да започваме ново начало. Да. Но естествено, че не съм очаквал така. От отдавна нищо не очаквам от политическата класа като цяло. Очаквам предимно на себе си, на хората и на конкретни личности очаквам и така. Благодаря. Благодаря, господин Демокенчев, за това участие. Уважаеми зрители, вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на целия екип. Желая приятен ден.